Учените рядко имат смелостта да използват термина чудодеен, но именно това определение използват, за да опишат действието на L-аргинина, аминокиселина, която е толкова полезна за общото здраве, че е получила названието чудодейна молекула. Човешкият организъм преобразува L-аргинина в азотен окис. Тази молекула помага на кръвоносните съдове да се отпуснат и отворят широко за по-добро кръвообращение. Според изследванията, тя също така стимулира отделяне на хормони, забавящи стареенето, подобрява имунитета, спомага за увеличаване на мускулната маса, намалява масните тъкани и допринася за по-добра инсулинова чувствителност. Полезното действие на L-аргинина подкрепя многобройни и важни функции в тялото, като поддържане на здравословно кръвно налягане, цялостно сърдечно-съдово здраве, добър имунитет, растеж на мускулите, растеж и възстановяване на костите и тъканите, метаболизъм на мазнини и глюкоза, мъжки полови функции, производство на хормони, забавящи стареенето и други. С толкова много полезни свойства за здравето, не е чудно, че L-аргининът създава голямо въодушевление сред професионалистите. Сега Forever Living Products ви дава още по-добра причина за въодушевление – новият Арги Плюс. Арги Плюс предлага на тялото ви цялата сила на аминокиселината L-аргинин плюс, НАР, известен със силните си антиоксидантни свойства. Екстракт от червено вино за поддържане на здравословни нива на холестерола. Гроздови люспи за здрава сърдечно-съдова и имунна система. И сушени плодови сокове, сред които черно френско грозде с полезни съставки като гама-линоленова киселина, незаменими мастни киселини и други вещества, подкрепящи душевното здраве. Горчивата череша съдържа флавоноиди и други съставки, важни за доброто функциониране на ставите, както и боровинки, капини, малини и бъс, спомагащи за неутрализиране на свободните радикали, които се свързват с преждевременно стареене. Заедно тези съставки създават хранителна добавка от ново поколение, която подкрепя здравето в цялото тяло. Само с една мерителна лъжица Арги Плюс, разтворена във вода или любимата ви напитка от алое, ще заредите почти всяка система в своето тяло. Много съм въодушевена от този продукт, защото съм убедена, че Арги Плюс е най-ефикасният от своя клас на пазара. Внимателно подбрахме най-висококачествените съставки, за да осигурим оптимален полезен ефект и изключителна хранителна стойност. Нашият аргинин е с чистота, отговаряща на фармацевтичните стандарти, а патентованата ни смес използва най-съвременни технологии, за да гарантира качеството, интегритета и усвояването на продукта. Позволете на чудодейната молекула да влезе и във вашето тяло с хранителната добавка, която има толкова много полезни въздействия върху цялостното здраве. Новият Арги Плюс от Forever Living Products.